още на втората година след засаждането. Тази лоза е на 3 години и ражда за първи път грозде, защото на нея съм използвал нормалният метод за формиране, описан в книгите по лозарство. Но съседната лоза е засадена през миналата година. При нея също имаме грозде, защото тук използвах ускорения метод за формиране. Искам да ви покажа и размера на двете лози. На 2 годишната, ето и размера на 3 годишната. Видеото ще бъде интересно. Приятно гледане! При традиционния метод за отглеждане